my name is Galia and welcome to my channel Галя's Orchids – Орхидеите на Галя. Здравейте, приятели! Аз съм Галия и днес искам да си поговорим така доста по-подробно за така наречените въздушни корени, по-специално при фаленопсисите. А, причината за това видео всъщност е една дискусия или спор, не съм убедена точно как да го нарека, но а, да кажем няколко дни продължила дискусия в една фейсбук група за орхидеи, в която трябва да благодаря всъщност за това видео на господин Тодоров. <laughs> благодаря ви, господин Тодоров, а, че ми дадохте достатъчно стимул да направя това видео, а, за да споделя моята гледна точка по въпроса. А, тъй като всъщност това, което се получи а, като ед... позицията в едната страна на спора, а, беше, че въздушните корени на фаленопсисите са безполезни. А, и включително а, се получи съвет а, те да бъдат рязани. Сега, а, за това, тъй като аз не съм на това мнение, затова искам да ви споделя какво смятам аз по въпроса. И ще започна с това, че а, в моите представи, в моите разбирания, няма въздушни корени. По-точно, не, че няма въздушни корени, а няма физиологична разлика между корените на фаленопсиса, които са в субстрата в култивация и които са извън субстрата а, в култивация, или дори ако щете в природата. Тоест, те а, като устройство корено на фаленопсиса е един и същ, когато корените а, започнат да когато пробият и нарастват, в зависимост от това в каква среда се намират, те могат да променят частично характери... своите характеристики. Повърхността, с която е покрит корена на фаленопсиса, това е една мъртва тъкан, която се казва веламен и която по принцип представлява нещо като гъба, която поема влага и задържа и пренася към растението, тъй като орхидеите в общи линии, тъй като са епифити, което е най-важната им характеристика, специално фаленопсисите повечето, тъй като са епифити, те не живеят в почва, живеят прикрепени по дърветата. Което означава, че техните корени са се адаптирали така, че да улавят влага и да я задържат нямат като земните растения така постоянен достъп, да кажем, до влажна среда, както би била почвата а, и корените им да може директно да си дърпат влага и вещества от там. А, всъщност за това са развили тези, този веламент, тази мъртва тъкан, която да компенсира липсата на влага около корените. Реално същинския корен на Фаленопсиса е една тънка жилка, която е в средата. А цялата тази плътна месеста част, която е от външната страна, ето така, това всъщност е веламена, а корена същинския е отвътре. Да, <към> искам да ви кажа, поне моето мнение, е, че когато тези корени, когато новите корени на растението се появят, те не се, те са винаги едни и същи. Тоест, растението а, изначално то не знае дали произвежда въздушни корени или корени, които ще бъдат в субстрата. Корените са еднакви. В течение на времето, в зависимост от средата, а, съответно, характеристиката на веламена може да се измени. А, корени, които се намират във въздуха, обикновено са гладки. Вече така да видим някой. Обикновено са по-гладки. А корени, които се намират вътре в влажна среда, обикновено са малко по. Чекайте да видим какво ще направим. Ох, това горкото е много за поливане. А, значи, те развиват едни, понякога от влагата, развиват едни власинки. А, другото, което е характерно, не знам, ако сте забелязвали, по корените. Понякога има едни като чертички. Това са всъщност едни с помощта на тези чертички, растението се прикрепва към кората на дървото или към субстрата съответно. А, така че това е една само повърхностна характеристика на корена, която се видоизменя според средата. Реално, а, корена като устройство е един и същ. А, разделянето на въздушни корени и корени в саксията, в култивация, това е нещо, което ние използваме хората, а, за да кажем кои корени къде са. Те не са, така да кажем, различни. Те са едни и същи, които са си променили леко структурата отгоре, според средата. Но преди да продължим и да ви покажа различни примери за въздушни корени и как да тълкуваме наличието на тези въздушни корени, искам да ви споделя как всъщност работи растението. Растението ви а, преминава през различни цикли на развитие през годината. А, и всъщност то редува нарастване на листа и корени с цъфтеж. Така че а, всъщност, когато то нараства на листа и корени, това, което прави е, то активира стари корени или. Вади нови корени. Както а, виждате, можете да познаете активно нарастващ корен по зеленото връхче. Така че, а, всъщност, неминуемо в даден момент растението ви ще вади корени. Вади листа, вади цветоноси и нагоре по дължината вади нови корени, а съответно, старите в даден момент започват да отмират. Така че, а, махането, как да кажа, въздушните корени обикновено са тези, които са най-горе и всъщност са най-новите, най-младите корени. И вие махайки тях, всъщност а, махате, прекъсвате естествения растеж, естественото развитие на растението и то не може да, да разбере, че вие сте му махнали въздушните корени, защото пречат. И следващия път, най-вероятно, отново ще изкара, защото просто така е устроено за него, това са просто корени. Това му е начин на нарастване. Старите в даден момент в който решат да отмрът, а вие успоредно режете а, горните най-младите, защото са извън субстрата, считайки ги за ненужни, всъщност лишавате, прекъсвате му естествения цикъл на развитие. А, така че вие всъщност не махате въздушни корени, а махате просто корените. Това е всъщност едното? Нали? Корените са си корени. А, другото нещо, за което искам да поговорим, това е всъщност защо, а, как да кажа, в какви отношения е вашия фаленопсис с кората на дървото или с, а, ако е в природата, или с субстрата, в който сте го засадили, който по същество се опитва да имитира малко или много условията в естествения хабитат на растението. И а, всъщност причините, поради които м, корен, корените се захващат за дървото, тъй като те са епифити, основната причина е, че те търсят стабилност. Растението, тъй като не е в почвата, то трябва да бъде захванато, закрепено някъде другаде. Това в случая са дърветата или корите, субстрата. Така че. А, това е естественото поведение на корена, т.е. той търси някъде, където да се захване. И затова, всъщност, ето, хоп! И корените са плътно в, а, около корите. И са с помощта на тези малки чертички, които са по-дължината на корените, които тук сега в момента не мога да ви покажа, но то ги използва за опора, с тяхна помощ тях се закрепва за корите. Това е едната причина. Другата а, причина да се захваща за корите, особено в домашни условия, т.е. вие ще забележите, че обикновено корените се стремят към субстрата. И причината за това нещо е, че субстрата, поливайки го, той остава влажен по-дълго време и цялостно влажността вътре в саксията е по-висока, отколкото влажността във въздуха. В естествения им хабитат, естествено, те живеят на места, в които влажността обикновено е по-висока. Така че, а, когато един корен излезе, а, той усеща в коя посока е влагата, т.е. корите и. Изпитва естествен стремеж да отива в посока влагата. Това е нормално, защото във влагата, всъщност в природата, там има различни вещества, от които растението се храни и се хидратира. Така че да, отиват корените към субстрата. Нормално е и това има естественото поведение. Третото нещо, което всъщност така определя поведението на. Ам орхидеята към корите или към кората на дървото. В природата орхидеите обикновено се закрепват за тези части на дърветата, където има вдлъбнатинки и в тези вдлъбнатинки се събират стари листа и примерно вода от дъждовете и се получава някакво гниене на листна материя плюс примерно екскременти от птици най-различни и всъщност това гниене, като разпада материята на по-дребни елементи, на основни елементи азот, фосфор, кали. И всъщност това е така богата хранителна среда. Орхидеите в природата обикновено се закрепват на такива места, където има такива вдъбнатинки, където има такава материя, за да могат да се хранят, защото там всъщност има повече храна. А, така че, вие, когато напоите корите с а, тор, а, нали, растението естествено пак отива в тази посока. Някаква част от корените, разбира се, има и във въздуха, така наречените въздушни корени. Но а, това уточнение исках да го направя, просто за да бъде ясно, че а, орхидеята не се храни от самата кора на растението, а се храни от. Елементите, веществата, които са по-кората. Не става дума за паразитизъм. Дървото е, как да кажем, ако ще да го наречем, по-скоро са в някаква симбиоза, отколкото а, да а, всъщност не вреди на дървото, не му пие от соковете и така нататък, а всъщност използва за. Опора за влага и за храна, която се намира по-корите, но не самите кори. Въпреки това, обаче, забелязваме, че не всички корени отиват в субстрата. И причините за това нещо могат да бъдат най-различни. Например, какъв пример да ви дам? Ето с тази орхидея, тъй като. Оп, само един момент. Така. Ето това е Асконопсис и Ренедопкин, това е хибрид между Аскоцентрум и Фаленопсис, но въпреки това като поведение, а, начин на растеж, това е моноподиална орхидея като чистия Фаленопсис, така че пример, ми че че е отдачен. В случая просто искам да ви покажа корените как излизат. И а, корените излизат от... Всяка страна на... могат да излизат от всяка страна, от страни по а, розетката. За разлика от светоносите, които излизат винаги от пазвичките и не могат да излязат от други места, корените могат да излизат от, от всички страни. И а, една част, които са тук отпред, не по дължина на листата, по естествен път корена като нараства, тук усеща, че има влага, където е субстрата и си влиза навътре. Но друга част от корените, които излизат от вътрешната страна, те просто по естествен път следват тук дължината на листото. Този корен ще стане така наречения въздушен. Просто защото пътя му е тръгнал насам, заради листото, един вид. Ако тук нямаше листо, то той най-вероятно щеше да си влезе в корите. Но ето, вижте тук този пример. По същия начин корена, тъй като е излязал между листата, той си е тръгнал и си останал въздушен. Той вече няма как а, да се извие и да направи завой и да влезе вътре в корите. Така че този корен си останал въздушен. Причина за това е просто мястото, от където е излязал. Така. След време, като стане по-дълъг, като тръгна да пресажда, мога така лекичко да го напоя добре, да умекне и да го пъхна вътре в корите. Корените се адаптират. Тоест, в момента, в който вие пресадите една орхидея и пъхнете така наречените въздушни корени вътре в субстрата, с понякога без проблем, понякога с малко проблем, но по принцип корените се адаптират, съответно тук структурата, ще се измени растението, ще а, може да започне да произвежда тези власинки. Ето тук бях намерила. Ето. А, оп, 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 оп. Виждате ли тук заради влагата, ето тези власинки. Значи, а, външната характеристика на веламена се е изменила, но корена си е абсолютно същия. Така че, корените се адаптират според средата. И това са корените. Няма други. Значи, махайки тези корени, растението тук малко ще пусне някакви удължения на старите корени, евентуално, но в даден момент тия корени са стари, те ще отмрат. Така че не махаме горните. Защото други няма. Друго, което искам да отбележа, е, че може да забележите по публикации в интернет, в фейсбук, в групи. Има понякога има растения, които имат страхотно много въздушни корени, а, а при други хора нямат. Забелязала съм, че всъщност ако средата, в която растението е отглеждано, е по принцип по-влажна, има много познати, които живеят по морето, които имат невероятни въздушни корени. И след толкова много години, а, гледайки всякакви снимки на орхидеи, съм забелязала, че по морето обикновено орхидеите имат доста въздушни корени. И според мен това се дължи просто на доста по-високата влажност на въздуха там. Растението, е един вид, а, не изпитва толкова голяма нужда да отиде към субстрата, просто защото а, улавя достатъчно влага и от въздуха. Другата причина е за въздушни корени големи, ако примерно маниера ви на поливане е такъв, че обичате да опръствате, значи ако вие постоянно подхранвате тези корени, които са отвън, с вода, с вещества, те в общи линии а, нали, защо да ходят да търсят кори, ако има достатъчно много. Корени отвътре, които са здраво хванали растението, то ако се чувства стабилно. А ако на горните им давате достатъчно влага, то в общи линии не изпитва нужда да застопорява и горните към някакъв обект, като дърво или кори. Но, въпреки това, а, всъщност може да има и недобра причина, а, растението да прави много въздушни корени. И тази причина може да е, че а, в саксията корените са изгнили. И а, за да компенсира, тъй като то усеща, че няма достатъчно корени, започва да, из, да произвежда много нови корени нагоре в височина, а, и тъй като тук корените а, вече не функционират. Обикновено при гниещи корени, киселинността на субстрата. А, се повишава, субстратът става много кисел. Орхидеите обичат леко кисела среда. Сега точно да ви, ще ви излъжа с а, цифрите. Примерно нещо от сорта на 5,5-6,3 пх, т.е. малко под неутралната среда, леко кисела. И ако на растението не му харесва киселиността на субстрата, в който сте го засадили, Обикновено, поради това, че има гниене и субстрата вече е стар, или има много голямо засоляване от много торене, или от много твърда вода, от много натрупани соли в субстрата, то може да забележите как растението ви, новите корени, не искат да отиват към субстрата, както би било обичайно. И тогава е добре да. А, погледнете, да видите състоянието на кореновата система вътре. Не, не казвам да вадите и да пресаждате, а странично, т.е. затова е хубаво да ги гледаме в прозрачни саксии, за да можем да виждаме добре състоянието на корените. Така че една от недобрите причини растението ви да вади много корени нагоре в височина и да не иска да ги прибира в субстрата, е ако субстрата не става, много е кисел, корените отдолу са изгнили. В такъв случай, а, нали, логичното нещо е да пресъдим. Понякога обаче причината да имаме корени, които не са в субстрата, може да е абсолютно съвсем друга. И ето сега ще ви покажа. Така, значи, причината тези корени да бъдат отвън. Един момент. Ще паузирам да си преразпределя нещата. Така, продължаваме. Значи тази орхидея видимо чакайте да извадя. Така, ето състоянието на кореновата система. Корените са добре. Обаче, защо това нещо ходи навън? Ами, защото в естествената им среда, а, по естествен път, растенията, те стоят всъщност прикрепени така почти вертикално към корите, Тоест, те не са, както като ги купим и да са листата да корените да са надолу, листата и те да са почти изправени. А цялото растение и така розетката си килва, докато стане почти. Вертикална на това, от което ги купуваме обикновено. И а, в моя случай почти всичките ми фаленопсиси. А, така, показват този типичен начин на нарастване, защото при мен а, източника на светлина се пада ето тук, отстрани, не се пада отгоре. И растението постепенно малко по малко се извърта, килва се, и се опитва листата се опитват да се насочат към източника на светлина, за да освояват по-добре. А, така, не знам дали правилно се изразявам, но а, за по-добра фотосинтеза трябва да има по-голяма площ от растението да бъде осветена и то инстинктивно се завърта в посока към светлиния източник. И всъщност какво се получава? Корените в субстрат са ОК, okay, само дето е почти пълен <laughs> с корени и сега тук, Излизат нови корени, които са част от естествения цикъл и нарастване на растението, но тъй като растението е наклонено, те а, в начало, когато израстват, са твърди. И така, някак си, до някакъв момент те не могат да се завият и да тръгнат към субстрата. И а, по естествен начин те тръгват нагоре, евентуално търсят влага, но им отнема време да направят този завой и да влязат в субстрата. Така че какво се получава? А, тъй като наклон, а, има наклон на растението и те тръгват и штръкват нагоре. Това не са корени, които са въздушни корени, които търсят влага от въздуха и така нататък. Просто растението е наклонено и а, много често в такива случаи просто докато развият тази способност да се завият, <laughs> да влязат в субстрата, ето тук вижте този, хоп, тръгнал е да завива, обаче към момента в който вече завие Излиза отвън, просто защото не може да направи ей така голяма чупка и да влезе вътре. Така че това е причина а, да имам доста въздушни корени, просто защото растението си ги вади, а позици позицията му е такава, че то не успява да ги пъхне вътре. Така че а, това също трябва да го имате предвид. Тоест, когато имате въздушни корени, трябва да прецените дали причината за това нещо е някакъв проблем с субстрата и растението се опитва да избегне субстрата, или просто е в а, такава поза а, поставено, че то няма как да си завие корените и да тръгне към тях. Съответно, когато реша да пресаждам, което може би на следващият флъш от корени, а, извинявам се за чуждицата, но просто корените правят един цикъл, така да кажем, един период на нарастване, след което спират. След което си извършват там другите, другия тип нарастване, цъфтеж, ала, бала и след което в даден момент пак пускат корени и удължават старите. Така че аз няма да пресъдя сега. Най-удачният момент е по принцип, когато корените са активни, както сега. Но в момента не ми се пресажда. Според мен растението е в чудесен вид. Листата имат чудесен тургор, цъфти, така че няма нужда от пресаждане в този смисъл и затова смятам да пресъдя евентуално Следващия път, когато имам отново активно нарастване на корените, тогава ще накисна тези корени много добре, те ще омекнат и съответно ще ги сложа в субстрата. И се надявам да се адаптират лесно, бързо и да започнат да си функционират вътре. Ето тук искам да ви дам пример с растение, което е наскоро пресадено. И след, по принцип, Гледам да го правя, когато виждам пробиване на нови корени или въобще когато има активни връхчета, както казах. Та да, когато съм пресадила това растение, то беше с относително слаба коренова система и за мое щастие се, освен, че се вкорени а, и тук виждаме сега е периода на активно нарастване на корени и то ми пуска нови корени, които в момента все още не са поели на никъде. Защото те просто не могат и да се огънат, виждате, активния връх също е изключително дълъг, ето тази зелената част. Така че те за сега а, са по повърхността и сега какво да правят да ги, да ги режали или надали. Най-вероятно, тези корени те ще успеят да си влязат в а, субстрата. Но, а, вижте как растат, те не растат директно надолу. Това не са земни растения, те, а, тъй като са епифити, те по-скоро, как да кажа така, тръгват да пълзят по повърхността, и съответни, съответно а, водени от влагата, започват да влизат навътре в корите. А нямат този а, тип растеж на земното растение, което да директно надолу да, а, да влизат корените. Така че в момента. Тези коренчета имат едно така опипване, приплъзване по повърхността на корите и в даден момент тук, най-вероятно и като стигнат ръба на сексията, те трябва да решат какво ще правят, нали? И ще трябва да направят някакъв завой. Като в този момент, ако вече са достатъчно гъвкави, могат да си тръгнат надолу или най-вероятно и така настрани ще се приплъзнат, но пак леко навътре в посока към влагата. Това е нормално. Ако обаче саксията беше пълна, или както видяхме тук, ако растението беше наклонено, те просто не успяват да влязат. Тези корени не са безполезни. Защото първо те изпълняват до някаква степен своята функция и улавят някаква влага. И второ, просто защото вие нямате други. Растението няма да ви произведе други корени специално, които, за, които са за корите вътре. Така, че а, не си режете въздушните корени. В даден момент, разбира се, ако, а, как да кажа, естествено, че ако са в корите и а, могат по-пълноценно да поемат влага, просто защото влагата и веществата са повече, да, разбира се, а, окей, а, да кажем, че действието им тук отвън не е толкова пълноценно, колкото би било действието им вътре в корите. Но това не ги прави безполезни и както нали, да повторя за пореден път, просто защото други корени няма да ви направи растението. То ще произведе нови, евентуално тук по дължината. И старите в даден момент, колкото и да удължават, ще започнат да отмират. Така че, вие си ги пазите тези, искате си ги, харесвате си ги, а това ви е абсолютно важен елемент от растението. А, с времето, разбира се, да, както казах, е добре да се пресъдят, те ще започнат да губят своя, своя тургур и своята плътност. Къде да видя, да ви покажа някой по-стар, някой по-... Стар, някой по Ето, вижте, тези са доста назад, доста стари. А, така че, ето, вижте, и този е по-дехидратиран, това аз не опръсквам, и при мен влажността е супер ниска, така че са малко по-невзрачни корените. Но, а, и разбира се, този корен не е толкова пълноценен, колкото един корен вътре. Но, а, докато растението се развива добре, и има достатъчно корени вътре в саксията, отвън нямате проблем. Особено ако сте в някаква по-влажна среда, ако обръсквате, нормално е а, тук, в тази част, да имате повече въздушни корени. Просто трябва да можете да си направите, как да кажем, диагностика тези корени, а защо така се движат и защо така се развиват. Дали е а, защото ги подхранвате, защото влажността е голяма, защото растението е наклонено и те няма къде да влязат. Или а, има някакъв проблем с, саксият, с, с корите, с субстрата, висока киселиност на субстрата. На растението не му харесва и се опитва да избяга. Ето тук искам това растение да ви покажа. Както виждате, забележителни листа и. Наклон отново, расте под наклон. Няма начин в тази малка саксийка да не е под наклон. И самата поставка, на която е поставено, то стои така, а не изправено. И има стари корени, които. Вижте как са били, Вижте как са били тук. До този момент тези корени са били прави. И след това а, е трябвало. Не са успели да се подвият <рълък> надолу и са тръгнали навън. А, съответно, с развитието на растението, то просто не може да прави друго. Това му е начина. Виждате, в дясно ми вади в момента нови корени, а от лявата страна има цветонос. Понякога нарастването на листа корени и цветоноси е едновременно, макар и доста често обикновено корените да се, а, особено на стандартните хибридни фаленопсиси от този тип. Ъм, корените да се случват след предцъфтяване на растението. Ам, тук това растение е друг тип, то е лятно цъфтящо, така че то доста често нараства едновременно а, на листа и е корени и цъфти. Тоест .е. аз очаквам сега, след като си е направила и това голямото листо, и в момента ми вади въздушни корени, успоредно ми развива цветонос и очаквам да цъфне след а, няколко, може би около 2 месеца т.е. средата на лятото, но това е характеристика типична на този вид, на този тип фаленопсиси, така наречените лятно цъфтящи фаленопсиси. И за финал искам да ви покажа и една друга орхидея, която не е моноподиална, а е симподиална орхидея, което ще рече, че израства с... А, нараства чрез а, странично формиране на структури, наречени псевдобулби. И, както виждате, тук положението е доста тежко. Значи, повечето ми катлеи, ето тук, така ще покажем, си нарастват, си вкарват корените вътре в субстрата. А, и си раста, растет, растат си корените вътре. Обаче, тук не е така. И защо? защото тази орхидея има изключително, така да кажем, бърз метаболизъм, много бързо вади корени. Първо, че много бързо почва да не се събира в саксията, второ има леко катерлив начин на нарастване. И новите буби, ето, всяка нова псевдобуба е малко по-нагоре. Съответно, тук имаме ново нарастване на коренчета. Тези корени, те не че са въздушни, които търсят въздуха и така нататък, а просто заради самата извивка на растението, тази катерливост и защото а, не успяват да направят завой, пък и няма място, всички корени отиват навън. И това е положението. Живи и здрави ще я пресъдя не знам кога. Имайте предвид и че примерно корените на катлеите живеят много по-малко, отколкото живеят корените на фаленопсисите. Особено при пресаждане много голяма част от задните старите корени отмират. Така че представете си а, да режете тези отпред, защото а, не са пълноценни, а всъщност задните отмират и лишавате растението от, може би, най-основната му структура и средство, чрез което те се хранят. И искам да ви покажа още една симподиална орхидея, която има подобен катерилив характер. Ето този онцидиум. Както виждате, оп, не знам дали виждате, <laughs> извинявам се, но ето вижте къде са най-старите булби и растението, вижте следващите булби къде са. Ето тук отново, ето тук се вижда много добре. Всяка псевдобулба пуска своя брада, така да кажем, от корени, нараства, формира булбата, цъфти, след което нов растеж изкарва, който в даден момент пуска своите корени. Задните назад с времето отмират. Въздушни са, защото има катерлив характер и няма как да ги да пребера. Растението не желае да расте така по дължина в саксията и да си прибира корените вътре. То иска да си расте нагоре, защото това а в природата е развило този катрилив начин на растеж. Тези корени разбира се не са добре хидратирани, те не са така пълноценни, но други няма. Така че не ги режем, в смисъл други няма да изкарат такива специално, които да влязат в субстрата. Просто в даден момент отново пресаждаме, наместваме, опитваме се да вкараме каквато част можем, за да бъдат в субстрата, за да бъдат по-пълноценни. И това е. Това беше всичко от мен, приятели. Надявам се, че видеото не стана безкрайно дълго и не ви доскоча много.